талисмана на компанията, майтапшията и отговорника за всичко. Винаги аз казвам къде се събираме, кой ще правим и всеки ме слуша. Защото винаги съм добър към тях и никога не съм се карал с тях. Спокоен човек на моменти, въпреки това много избухлив и като цяло добър човек. Фермер съм, имам животни, мандра, земеделие. Това, което остави баща ми, аз продължих напред и не го зарязах и до ден днешен се блъскам. И продължавам. И постигам мечтите и целите си. Вече се представям като легнал човек, защото живота ме удари в много ранна възраст. И ми се наложи да работя от сутрин до вечер денонощно. Всичко, като бях на 20 години, остана на мене. Аз бях глава на семейството, без баща, без дядо. И ми се наложи да работя и всичко аз да правя. Всички отговорности паднаха на мен. Семейство, деца и спокоен живот мечтая да имам. Уникално готов за битка и дуел. Идвам нахъсан и надъхан и да играем. Перфектна форма, въпреки мускулната треска, ще се справя и ще продължа напред. Вярвам в себе си. Тренирах преди години 2 вида спорт, но вече няма, поради работата се отказах. Наложи ми се да спра да тренирам.